Ние оставаме на спортна вълна с историята на едно момиче, което преди броени дни се завърна с злато за България от световния шампионат по спортно катерене в Далас. С Алекс Тоткова се срещна Цвети Петрунова. Първата ми мисъл беше искам да се кача догоре. С всеки следващ път да се изкачвам повече и повече. Аз съм Александра Тоткова и съм от Пловдив и се занимавам с спортно катерене от 9 години. Тя е от момичетата, които преодоляват препятствията извън границите на гравитацията. Нагоре към върха, откъдето светът е различен. И то само на 17. За Алекс Тоткова всяка скала е посока. До най-добрите в света на спортното катерене. С тате ходихме на плуване и той каза, ами искаш ли така да пробваш да катерене в мола? И аз съответно като малко дете щураво пожелах. До 5 часа на работа, 5:30 палим колата, идваме до София на тренировка от 7:30 до 10:30 и си тръгваме обратно за Пловдив. На следващия ден те на училище, ние на работа и общо взето такова беше ежедневието. Абсолютно си струваше, да. Жертвата, в крайна сметка, за децата правиме всичко. След 7 години между Пловдив, София и десетки състезания по целия свят, преди 2 години, едва на 15, Алекс става единствената българка, достигнала ниво на трудност 9А. Със всеки следващ път, като съм се прибирала от състезание или от някаква дейност, като не съм била скоро тук и като се върна и се сещам за приятни и хубави чувства, сега се прибирам вкъщи. Падаше ли често, Алекс, от челото? Не го обичам. Не обичам да падам. Умората, да си призная, обичам умората, защото знам, че съм направила възможно най-доброто, за да може да се надграждам. Надграждане до златото на световното първенство по спортно катерене за юноши и девойки в дисциплина трудност дава САЩ. Едно световно първенство и човек да стане световен шампион е доста голям успех в какъвто и да е спорт. А в нашия спорт като катеренето, тя е и екипа, който работиме и пишем историята в катеренето. Хубавото, че ние вървиме по реално световните тенденции и сме в тон, в крак с времето, което се получава. В спортно катерене има една ужасна конкуренция, тъй като то е нов атрактивен спорт за цял свят. И всички водещи алпийски нации в света имат огромни екипи, огромни отбори, огромна база, с която те се подготвят. И при нас е едно чудо, че ние наистина с тези деца постигаме такъв тип успехи. На финалите имаше повече напрежение, защото като стоя в зоната се чува какво се случва на състезанието. Предпоследното момиче преди мен, която е от Словения, го чух, че изкатери маршрута. То се чува от ръкопляскания, браво, нали? И аз имах доза напрежение в мен, защото знаех, че за да стана първа, трябва да изкатера маршрута. Успях да удържа на това напрежение. Просто слязох, те ми казаха, че съм първа и прегръдки, всичко беше... Обичаш ли да мечтаеш? Обичам много да мечтая. Това ме държи жива. А обичаш ли да споделяш мечтите си? Обичам да споделям мечтите си с най-близките си хора, които знам, че ще ме подкрепят. Следващото постижение, което е в твоя лист с отмятане на мечти, със сигурност са Олимпийските игри през 2024. Колко силно си засилила към тях? И с голяма скорост, надявам се. Другата година ще има квоти за тази Олимпиада. Както другата година ще бъде много важна за мен. Не искам да си слагам очаквания, защото те провалят всичко. Искам само да се трудя и надявам се да видя хубав резултат. Алекс, ето че сме пред стената вече, станахме от столовете. Какво имам в ръцете си? В момента имаш магнезии по ръцете си, за да може да не ти се изпотяват, докато се катериш.
Ето, че вече сме достатъчно обезопасени. Алекс направи възел осмица. Това ли е първото нещо, което е най-важно? За това да бъдем сигурни тук на стената. Да, както и осигуряващия също е важен, защото все пак той държи нашия живот. Доверявам ти се и искам да ми покажеш как мога да стигна до възможно най-високата стена. Добре, да започвам. Това определено не е за човек, който го е страх от високо. А теб не те е страх? Не, не ме е страх. Алекс, благодаря ти много, че ни въведе в твоя свят. Успех! Благодаря много!